В този час в столичния храм Света Неделя се извършва тайнството свещение. Повече ще ни разкаже Благойци Целков. Благо, здравей! Здравей, Лора. Намирам се в катедралния храм Света Неделя в София, където службата се оглавява от белоградчишкият епископ Поликар, който в момента представлява Софийската света митрополия. В днешния ден църквата си спомня за тайната вечеря, по време на която Иисус Христос казва на своите ученици, на апостолите, че ще бъде предаден от един от тях, че ще бъде съден. В този ден си спомняме за това. По време на тайната вечеря е така започнало едно от най-големите тайнства за църквата, а именно тайнството Света Евхаристия. По време на вечерята Господ казва на своите ученици: вземете и ящете, това е моето тяло, и освещава хляб, вземете и пийте, това е моята кръв, подавайки им вино. Всъщност, освещавайки виното и хляба като тяло и кръв Христови, така се създава и тази традиция. Според Библията думите на Иисус били: нека да правите това за мой спомен. И ето, че 2000 години по-късно тази традиция се спазва и до ден днешен. В днешния ден още една традиция има, свързана с спомена за Велики четвъртък, а това е умиване на нозете. Нещо, което Господ Иисус Христос прави със своите ученици, умива техните нозе. Днес Трудозагорският митрополит Киприан ще направи подобно нещо, ще извърши тази традиция в Стара Загора, където ще бъдат умити нозете на 12 свещеници и миряни. Числото, разбира се, не е случайно. В днешния ден, вечерта, тук в всички храмове в страната, всъщност ще бъде отслужено и последование на 12-те евангелия, които ще бъдат прочетени. Има и много символичен акт, свързан с изнасяне кръста Господен, който се пренася физически, един така дървен кръст, в всички храмове. Поставя се в центъра на олтара и така църквата влиза в Разпети петък, в най-тъжния, най-страшния ден за християните, в който пък си спомняме за несправедливия съд срещу Исус Христос. И това е всъщност най-важното от църквата. Иначе маслосвета тук, специално Света Неделя, беше извършен. Още вчера беше осветен зехтин, олио, с които да бъдат помазвани вярващите християни. Благодарим ти, Благо, за тази информация. Ще те включим вероятно отново и в новините. Ще те гледаме в обедната емисия. Велики четвъртък, уважаеми зрители. А на Велики четвъртък, както знаете, християнската традиция повелява да се бладисват червени яйца, символ на Христовото възкресение. Монасите в Бачковския манастир и тази година ще спазят ритуала и ще бладисат рекорден брой яйца. Как Светата обител се готви да посрещне възкресение Христово? Въпрос сега към Благой Бекриев. Добро утро от Бачковския манастир. Намираме се в кухнята на Светата обител, където от рано сутринта готвачките запретнаха ръкави, започнаха да варят част от хилядите яйца, които виждате тук зад мен. Част от яйцата вече се боядисват. Първите изкараха от тенджерите току-що. Отивам към Даниела Янева, която е главен готвач тук в Светата обител. Здравейте! Здравейте! Каква е традицията тук на Велики четвъртък в Бачковската Света обител? Колко яйца тази година ще боядисате? Ами, тази година ще боядисаме 2024 яйца. От рано сутрин започва боядисването на яйцата. Боядисват се само в червен цвят, което символизира Христовата кръв. Първото яйце, първите яйца, които са изкарани, се занасят пред чудотворната икона. Защо пред чудотворната икона? Ами, защото тя ни е закрилника на манастира и на целия български народ. Ще боядисвате и още яйца допълнително, доколкото разбираме? Да, в съботния ден също ще боядисваме. Общо ще боядисваме 5000 яйца, които в празничния ден ще бъдат раздадени на посетителите на манастира, заедно с козунаци, на социални домове, на нуждаещи се семейства. Казват, че яйцата, които се варят тук, не се пукат. На какво се дължи това? Дължи се на силата на чудотворната икона. За колко време днес ще успеете да боядисате тези 2024 яйца? С Божията помощ, в рамките на работния ден ще се справим. Яйцата са дарение. Увеличават ли се дарителите в навечерието на този светохристиянски празник? Ами, да. Може да се каже, че се увеличават.
За да се справят с тази задача, тук готвачите ще разчитат и на доброволците, а първите доброволки са вече тук. Една от тях е Катерина Щерева, тя идва със семейството си чак от Банско. Здравей, за коя поредна година идваш да помагаш? Повече от 2 години идвам тук да помагам. Кое те кара да го правиш? Вярата към Бог. Тя ми дава вяра да дойда тук, да помагам. Оставаш със семейството си тук да посрещнеш великденските празници, както и за чудотворната икона, която на втория ден по традиция, на втория ден на Великден, свети иношествие се носи до местността Кловията, нали така? Да. Ще раздаме козунаци в неделя на всички, които дойдат посетители. Също и в понеделник ще раздаваме пък яйца горе на Кловият, където е намерена Света Богородица. Ще стигнат ли всички яйца за толкова много вярващи, които се очаква да дойдат тук? И смятаме да стигнат, пък да видим как ще е тази година. И още една доброволка е тук до нас. Здравейте! За коя поредна година идвате да помагате в кухнята на Бачковския манастир? Вече не броя годините. Много години подред идвам в този ден, тъй като силната вяра към Бог и благодарността от моя страна искам да израза по този начин към Света Богородица и към другите светии, които са ми помагали през времето. Казват вярващите, че Богородица помага. На вас помогна ли ви? Да, в много случаи. Винаги, когато съм идвала с молба и съм коленичала пред нея, винаги ми е помагала. Нека да се представите, вие сте учител. Да, Любляна Мунева се казвам, от професионална гимназия по туризъм, град Пловдив. И учите децата на кулинария и технологии. Каква е технологията, която тук се спазва в Бачковския манастир? Еми, традиционната от най-стари времена. В тенджера се поставят яйцата с сол и оцет, за да не се чупят и да се белят по-лесно, след което се сваряват, после ги изваждаме и се полират за този хубав гланц и блясък с олио. Много ви благодаря. Както разбрахте, 5000 яйца, всички боядисани в червен цвят, ще бъдат раздадени в Бачковския манастир на Великден, когато тук се очаква да дойдат хиляди вярващи от цялата страна. Благодарим ти, Благо, за тази информация. Сега 100 яйца ще бъдат боядисани и осветени и раздадени на Великден и в Велико Търново с атмосфера от старата столица. Включваме сега и Мартин Георгиев. Здравей! Здравей на Велики четвъртък. По традиция в катедралния храм в Велико Търново се освещават яйца. Нашият събеседник в момента е на литургия и би трябвало в този момент да приключи, за да ни говори отец Асен, но нека да ви покажа, докато изчакваме края на литургията, свързана с Велики четвъртък. Именно това са около 2700 яйца, които са дарени и подарени на катедралния храм. Те бяха осветени от негово високо пресвещенство, Великотърновския митрополит Григорий. По-скоро предстои да бъдат осветени, а бяха боядисани от църковното настоятелство. А в този момент на тази служба, след това те ще бъдат изнесени пред крепостта Царевец през нощта. Както знаете, има изключително красива литургия, която е нощна литургия на патриаршията на тази средновековна крепост, където храмът не е каноничен, затова се правят служби отвън, но литийното шествие и свещите, които хората преминават от Царевец към площад Цар Асен I, е изключително красиво. Ние ще ви направим съпричастни и ще ви го покажем в нощта на Великден заснето и в първия ден на Великден, на второ възкресение, службата, която е в една друга църква. Така че тук има и ни канонични традиции, които са свързани с не само с Велики четвъртък, а и въобще с посрещането на Възкресение Христово в старата столица. А едно от тях е именно това. Яйцата, които са около 2700, няколко от тях, около 300 са раздадени на домове за стари хора, а другите ще бъдат раздадени на хората пред крепостта. Около 3000 са и парчетата козуна, които ще бъдат съчетани с всяко едно яйце. Както виждате, те са в червено, така както се казва и в Евангелието, за невярващите яйцето е станало червено и е символ на Възкресение Христово. Не смея наистина в този момент да говори с хора, дори защото те слушат Евангелието, което се чете, както се казва в църковния храм, да внимаваме, а именно сега се внимава и много-много не се говори. Все пак ще опитам. Здравейте, с какво
какво пожелание сте тук на днешния ден и традиционно да ни кажете за тези яйца. Здравейте! Едно пожелание да ни кажете за днешния ден и специално за тази дата ли сте тук, за боядисването на яйцата? Не, аз съм си най-редовен посетител тук. Добре, какво искате да си пожелаете за този велик ден? Здраве! Здраве на цялото семейство, на всички хора, мир и спокойствие, любов, това, което Исус ни е пожелал. Разбрах, благодаря ви. И така, любов, здраве, спокойствие, това, което Исус ни е пожелал, това си пожелават хората. А ние ви оставяме с атмосфера от литургията в обедните новини на Нова. Очаквайте малко повече от таинството по освещаването на тези 2700 яйца. Благодарим ти за тази информация, Марти. Макар и да тече литургията, тихичко, тихичко успя да ни пренесе.